Така, генерал Саби Събев е тук при мен, първи военен представител на България в НАТО, експерт по сигурността, отбраната. Здравейте, генерал Събев. Здравейте. Драго ми е, че сте тук, макар и по такава тема, но със сигурност от вашата експертиза можем много точно да, така, да се фокусираме и да анализираме посоката и позициите и мерките, които предприема страната ни по отношение на конфликта в ивицата Газа. Сега, имаме вече поредица от срещи, поредица от заседания, съвета по сигурността, имаше съвместна среща и с съвета, контратерористичният съвет. Имаше една консултативна среща, не е консултативен съвет, а консултативна среща при президента, на която обаче отказаха да отидат шефа на МВР, министъра имам предвид, министъра на отбраната и главния секретар на МВР. Равносметката за вас каква е към момента? Адекватна ли е властта в мерките, които предприема? И после ще влезем в конкретиката на тези мерки. Като цяло адекватна, но ми се струва, че трябваше отдавна да бъде свикан консултативния съвет по национална сигурност. Той е създаден именно с такава цел при кризисни ситуации да събере на едно място управляващи, парламентарно представени партии, да се обсъди ситуацията, евентуално да се набележат мерки. Това сега става малко така диференцирано. Съвета по сигурност, Председателския съвет на Народното събрание и други така формати, което не показва така единно действие в България, единно отношение, реакция към тази кризисна ситуация. Това проблем ли е, когато говорим за сигурността на една държава? Частично, да няма единомислие между... Да. Частично е проблем, разбира се. Частично е проблем, защото очевидно, че някои мерки, които се навелязват от някои от тия форуми, може да не се споделят от други, от президентството или други институции. Затова казвам, че трябва така единно действие. Единото действие е по закон е установено чрез консултативния съвет по национална сигурност. Разбира се, и съвета по сигурността към Министерския съвет има така своето място и значение. Той е повече оперативен орган, който непосредствено взема мерки и съответно последва действия. Добре, преди да влезем в темата България, какви мерки е предприела към момента, ви предлагам да видим какво се случва във Франция, защото там колегата ни Петя Желева провери и така се запозна с мерките, които предприема Франция в момента на база геополитическата картина. И ще бъде според мен доста любопитно да сравним какво се случва у нас, какво се случва във Франция и да го коментираме с вас. Но първо отиваме към Петя Желева. Петя, здравей! Няма да губя време да те анонсирам по начина, по който по сценарий сме подготвили. Разкажи ни какво на практика се случва във Франция в момента като мерки за сигурност. Здравейте! За съжаление, ще цитирам френският президент Емануел Макрон вчера от Тирана, който каза: радикализираният тероризъм в Европа се завръща. И да, и Франция, и Европа подготвят и вече подготвиха и въведоха серия от мерки, за да се борят с ситуацията, с напрежението, което възникна на много места в цяла Европа и по целия свят след началото на конфликта между Газа и Израел. Но така или иначе се вижда, че пропуски в сигурността вече се наблюдават, защото терористични атаки видяхме и миналия петък във Франция, и вчера в Брюксел. Всъщност мерките, които Франция въведе, са от преди няколко дни от атаката, терористичната атака, при която 20 годишен радикализиран ислямист уби учител в френско училище и рани тежко други двама. Още тогава в страната се задейства най-висока степен на тревога, заплаха от терористична атака. В седмицата преди това, тъй като имаше и арести, и конфликти, и напрежение, 10 000 допълнително полицаи и жандармеристи бяха ангажирани, за да пазят пред училища, културни здания, религиозни здания и особено еврейски обекти в страната, защото имаше последващи атаки срещу многобройната еврейска общност в Франция, знаете, най-многобройната в Европа. Допълнително след атентата 7 000 войници от специалните сили Сентинел, така наречените виждани,
Жижи Пират във Франция, които следят за тероризма, също бяха мобилизирани, за да следят за сигурността в цялата страна. След атаката вчера в Брюксел пък Вътрешното министерство обяви, че увеличава двойно контрола по границата с Белгия, но пък френският президент Емануел Макрон каза, че още от 2015 двете страни си сътрудничат много добре и по съдебни и по въпроси свързани с сигурността. Предлагам сега да чуем френският президент Емануел Макрон за ситуацията с сигурността в Европа и ще се върнем отново към темата. Видяхме го отново в Брюксел. Всички европейски държави са уязвими и наистина има завръщане на ислямистския тероризъм. Тази уязвимост, която идва с демокрациите и правата, които позволяват на определени хора да решат в определени моменти да извършат най-лошото. Заявяваме отново солидарността си към нашите белгийски приятели. В координация с белгийските власти вече предприехме последващи действия. Както знаете, с тях имаме отлично сътрудничество в областта на сигурността и по съдебните въпроси, което беше допълнително засилено от 2015 година насам. Много добре знаем, че този конфликт има голям отзвук навсякъде по света. Той поражда голяма фрагментация, разделение и поляризация както сред нашите хора, така и сред нашите общества. Затова трябва да си сътрудничим и на ниво Европейски съюз, за да се опитаме да намалим напрежението, да се опитаме да предотвратим рисковете за сигурността, както и да засилим сътрудничеството между нашите служби за сигурност. За финал на моето включване искам да добавя един любопитен штрих. Всеки път след терористична атака във Франция отново се повдига въпроса за легално прибиваващите, защото голяма част от тях са легално прибиваващите, радикализирани чужденци, които Франция води в така наречените досиета S, които се следят от държавните служби. И за тяхното експулсиране. Този път френският президент Емануел Макрон лично настоя това да се случи и в момента са започнати процедури по възможните начини за експулсиране на някои от считаните за по-опасни радикализирани ислямисти, които така или иначе живеят на територията на Франция. Става въпрос за 193 досиета, иначе по-мащабно и по-детайлно ще се следят около 3000 такива легално прибиваващи радикализирани чужденци. Сега тук следва въпросът, защо не може лесно да се експулсират подобни индивиди от страната, защото те са защитени от европейското право и се оказва, че дори даден индивид да представлява опасност за сигурността на дадена държава, той не може просто така да бъде експулсиран от въпросната държава и за да се върне в друга държава, в която предстои да бъде наказан така или по друг начин. Така че въпросът с експулсирането на тези хора също е много сериозен и стои отворен във Франция. Благодарим ти, Пете, за тази информация. Изключително полезна е тя, защото продължаваме разговора си тук с генерал Съби Събев. Генерал Събев, наистина, Петя хубаво припомни за атентатите, които се случиха тук последните дни. Много скоро си говорихме за Брюксел, ако не се лъжа вчера или предишния ден. И стигнахме с вас и докато гледаме живата връзка до момента, в който обърнахме внимание на граничния контрол у нас вече. Имаме ли работещ механизъм да се филтрира един поток потенциален от бежанци, в който поток може да има и хора, част от клетки терористични, които могат да преминат през нашата страна или да останат за малко, не дай си Боже нещо да се случи тук. Да, на това трябва да се обърне максимално внимание. Граничния контрол, недопускането, така несанкционирано преминаване на границата, затова и армията в последно време така усилие, така силите, които осъществяват охрана на границата. Обявени са още между другото нови работни места, 217 да, ми се съм запомнила. Точно така. Шефа на гранична полиция го беше споделил. Именно. В социалните медии. Но аз считам, че трябва да се активира на максимална степен и нашата система за ранно предупреждение, т.е. службите, засилен обмен на информация с съответните съюзни служби, нашите посолства, които са в региона, така че да може на ранен етап така да се открият индикации, че примерно се насочва някакъв поток към нашата граница или има сведения за преминаване на границата на така радикализирани елементи.
И у нас, разбира се, трябва да се следи също така внимателно този въпрос. Така че това са така комбинирани мерки, които трябва да кара да бъдат активирани в максимална степен. Виждате ли действия от страна на държавата в тази посока или това е нещо, което няма как да забележим, тъй като е в някакъв смисъл и част от класифицирана информация в контекста на националната сигурност? Да, не всичко може да се така покаже в публичното пространство. Аз мисля, че има индикации, че има такива така действия. Както виждаме, Съвета за сигурност вече втори път така се свиква, да. Обсъжда като оперативен орган по така сигурността. Надявам се у нас да не се случат така подобни инциденти, както надявам се, във Франция, и аз силно други да не стигаме до такъв момент. Добре, граничен контрол. Имаме жълто ниво по ключови места, цитирам ЖП гари, летище, там където има туристически мероприятия. Да. Общо взето, да, достатъчно ли е това жълто ниво или трябва да се качи от още веднъж, още едно стъпало нагоре оранжево? В зависимост от информацията, която се получава, ние на анализ, да, може да се повиши на този етап. Очевидно е преценено, че това е достатъчно, но разбира се, нашите органи трябва да имат готовност да повишат това ниво, ако пристигне така информация или се натъкнат на индикации, които налагат повишаване на нивото на бдителност. Има ли още нещо, което според вас като експерт би следвало да се направи или да се провери? Ами аз считам, че трябва максимален така обмен на информация, както вече споменах, с съюзните служби. Точно така. Това е много важно, защото не всяка отделна държава не е в състояние да обхване абсолютно всичко, което така има. Така, трябва да се поддържа връзка с, разбира се, израелското посолство, особено тук, което е у нас, Съединените американски щати и други държави, които са в близост в региона, които така могат да споделят информация. Така че на този етап това, може би, трябва да се направи. И аз съм уверен, че това най-вероятно се прави. На финала сме на нашия разговор и ще се възползвам от това, че сте тук, да се вдигнем от националното равнище на националната ни сигурност и да погледнем към сигурността в около нас, близо до нас. За Украйна сякаш някак спряхме да говорим през последните дни, именно заради това, което се случи по ивицата Газа и в Израел. Двете неща обаче някак допълнително нагнетяват геополитическата карта, от гледна точка на това, че вече не говорим за една война, а за две войни. И в контекста на Израел, там мирните механизми, които действаха, те вече не действат, не съществуват. Подготвя се сухопътна военна операция, която се бави. Различни са причините, които споделят експерти. Какво мислите вие? Какъв ще бъде отговор на Израел? Има ли възможност международната общност да удържи този отговор и същевременно да затвори конфликта отново в някакви рамки? Аз считам, че Израел скоро ще започне тази сухопътна офанзива в ивицата Газа. Те се доподготвят в момента, да разузнават, оборудват силите си за действие в градска среда, продължава да нанасят удари по така критична инфраструктура на Хамас, командни центрове, комуникационни центрове и всичко това, което е разкрито към момента. Така че това продължава и по всяка вероятност така с подобряване на метеорологичните условия, които позволят така неограничено действие на авиацията, на дроновите, които трябва да се поддържа. Там трябва да се води повсеместно разузнаване, ежеминутно би казал. Защото ситуацията е така доста напрегната и в такава градска среда има много изненади. Така че това предстоя, колкото до Украина, макар че така фокуса на общественото внимание и световното беше изместено малко към газ, това. Да. Там продължават активните действия. Има нови моменти в това. Нова помощ. Пристигнаха дългоочакваните системи АТАКМС, които дълго време Украина така настояваше да ѝ се предоставят. С тях вече имаме удари по летища. Бавен напредък има. Очевидно Украина е приела стратегия така на
постепенно, стъпка по стъпка напредване, вместо да се втурне в една масирана атака и да понесе доста загуби, които след това са много трудно възстановими. Така че офанзивата продължава и най-вероятно ще продължи и през есените и зимните месеци. Идва така и нова помощ за Украина, така че действията и там продължават. И аз считам, че еднакъв трябва да бъде фокуса и към Украина, и към Израел. С две изречения ви моля наистина финал. Съединените американски щати така заявиха неведнъж, че са съюзници на Украина в войната, която Русия води на нейна територия. Колко ключова е визитата на Джо Байден в Израел през днешния ден и какво е много да очакваме важна от Съединените американски щати като потенциален съюзник на Израел? Тя е много важна и аз мисля, че някой се опита да осуети срещата на президента Байден с египетския президент, с йорданския крал. Махмуд Абас също отказа точно така и с среща. На това с един удар по една болница в ивицата Газа, която Израел доказва, че не е от негови средства. Така че продължава и дипломатическата офанзива, но аз мисля, че Израел няма да се спре. Той има твърда политическа така решителност да се справи с Хамас веднъж завинаги и мисля, че никой няма да спре тази израелска операцията. Благодаря ви, генерал Събев, за този разговор, за този анализ в студиото на Твоя ден.